тая сватба не зи душата, много скъпа ни излизи. Направо не знам как ще се оправим сега. Е, аз ще ти кажа. Ето казвам. По-бързо, че няма път. Гостите чакат. Бързо ще затваря и казиното и няма и време. Супер! Дарихме по някой лев. По някой лев те да има. Сейфти да спечелиш нещо. Малко от малко спечелих. Екстра, екстра. За сватбата да има. Екстра.